Здравейте, приятели! В днескашното видео отново ще отваряме пакет. Както виждате, отново събрах джемовете, за да мога пак да отворя този пакет. Така. И сега нека да отворим пакета и пишете долу в коментарите какво ще отварям, какво ще ми се падне. Имате 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Аз отварям и нека да видим. Така. Испания. Бъгнам нещо. 9-8 гави. Става, ще го дам за едни точки. Така. Хора, аз всъщност сега няма ли да мога да отворя от екстра тайм топ евентите? Я дайте да видя. Мисля, че ще мога, хора. Не мога. Еми добре, хора. Утре може би ще има видео за топ евентите и чао. Да.